Не се унижавай толкова, момиче, не падай толкова ниско. Виж се, погледни очите ти колко светлина излъчват. Защо ти е човек, който отнема я? Защо ти е да съкръщаваш хубавото в себе си? Я се стегни. Точно така, заповядвам ти. Събуди се, не си малка, ти си жена. Жена, която има свои принципи. Престани да престъпкваш егото си за индивиди, които не биха стрували повече от него. Не го ли виждаш, че не е за теб? Не виждаш ли погледа, който ти предлага? Празен, не съществуваш, неистински, несигурен, неуверен. Не е твоят поглед, не е за теб. Не се разочаровай сега, даже радвай се. Къде си ти, къде е той? Струваш много повече. В различни обстоятелства не би го погледнала даже. Къде си тръгнала да му се молиш? Чии стъпки да правиш? Толкова ли струваш? Осъзнай цената си. Пак казвам, събуди се. Той не е твоят човек. Той не е твоят човек. Къде си онези хубави думи, които би искала да получаваш от любимия? Къде ги спестяваш и скриваш? Защо не си позволяваш всичко мечтано да се случи? Един човек идва и забравя всичко, което си искала. Не си струва, не си заслужава. Престани. Престани да ходиш там, където и той. Престани да издирваш с поглед къде се губи. Престани да се впечатляваш от вдигането му на 32 кг. Ако не вдига теб, не става. Концентрирай се върху себе си. Работи върху себе си. Остави го, нека си завърши и замине. Така или иначе не сте един за друг. Пък ако стане, Бог е щял да уреди нещата от само себе си. Явно не е неговата воля. Стига ти толкова. Извинявай, ако груба била съм, но имаше нужда да чуе всичко. И сега продължи напред. Вдигни гордо глава, сложи червилото и роклята. Така си по-красива, когато си себе си, без да преследваш никого. Ти заслужаваш повече, много повече.